Добро утро. Оказа се, че нямам време да правя видеа с записи, защото времето не стига никога. Но се оказа пък, че имам час и половина всеки ден в задръстванията, докато се водят деца на училище и се ходи по работа и задачи. Надявам се да не ви втръсна, но пък лайф си е лайф, после ще го пускаме и на записи по другите канали. Идеята е всеки ден или през ден, сутрин или вечер, зависимо от кога е по-малко движението по улиците, за да все пак трябва да внимаваме докато караме, да обсъждаме някоя друга идея, да ви споделям различни съвети, трикчета, които съм научил, или в зависимост от това, ако имате вие въпроси, аз ще ги преглеждам и ще ги обсъждам онлайн. Да започнем с най-простите неща. SHTF. Какво е SHTF? SHTF е When the shit hit the fan. Общо взето, всяка една ситуация може да бъде такава, но в световен мащаб идеята е, че имат предвид голямо, не бедствие природно, а нещо случило се, което е направено от хората или бедствие, разбира се. Преведено на български, когато едното удари вентилатора. Ударили едното вентилатора, нещата се скофтват и всеки трябва да има поне някаква бегла представа как да се справи и какво да има подготвено предварително, без да прекалява, разбира се. Естествено има и хора, които прекаляват, което е нормално, най-вероятно. Аз също прекалявам някой път, но в крайна сметка аз се занимавам с тези неща повече от 20 години. Харесва ми, превърнал съм го в начин на мислене, в част от живота ми е, така че не ме съдете, това е моят начин на мислене. Аз мога да ви помогна как вие да се справите с кофти ситуации. Започваме с основите. Винаги трябва да има ато и бето. Най-обичам някой да почне от главата за краката. Почваме леко и постепенно. Да, мога да повтарям някои неща, но повторението е майка на знанието, както се казва. Може да се клати камерата. За момент съм измислил начин само един. Надявам се в последствие да го направя малко по-стабилно, да няма трептене и микрофон евентуално да се чува по-добре. Ще разберем движение. Основите на оцеляването. Какво трябва да имаме като основи? Да кажем да го разделим в проценти. Ако всичко е 100%, ще го разделим в малки проценти. Горе-долу, за да опростим нещата. Колкото по-просто, толкова по-добре ще работи. 33% трябва да имате знания. Знанията ги трупаме ежедневно. Докато четем книги, докато гледаме клипчета в YouTube, докато гледаме лайфове във Facebook или където да е било, докато общуваме с колеги, приятели, семейство, всеки нещо може да сподели нещо ново и интересно и хората по този начин трупат знания. Едно време знанията са трупани в начина на живот, сега е по-лесно. Отваряме интернет, прочитаме 20 статии и вече имаме знания. Само че тия знания не са достатъчни, трябва още. Така че, освен 33% знания, трябва да имаме и 33% умения. Уменията трупаме цял живот. Как ги трупаме тия умения? Като тестваме знанията си. Ако вчера сте прочели статия за как да засадите праслук, днеска опитайте го засадите. Ако не се получи, пробайте пак. Ако пак не се получи, пробайте трети път. В крайна сметка се ще се получи. Идеята е да сте натрупали знанията предварително, за да може да пробвате. Защото ако просто вземеш едно семе или грудка за праслука, даже няма да знаеш какво, ако нямаш предварително знанията. Така че уменията са вследствие на знанията. Уменията може да трупаме ежедневно и да ги тестваме. Най-хубавото на уменията е, че всеки човек трупа умения по различен начин. Дали ще е с кражба, което е най-хубавото. Уменията се крадат, хора, запомнете го това нещо. Умения и как да кажа, занаят се краде. Това е най-хубавото.
Така че умения, крадете ги, взимайте, възползвайте се, тествайте ги тези умения. След това станаха 66%. След това се появяват 33% психика. Може би за мен най-важното нещо е психиката, но за съжаление много хора не обръщат внимание на това нещо и си мислят, че имат знания и умения. Чудесно, това е голяма част, това е повече от половината от самото оцеляване, но тези 33% психика са изключително важни. В момента, в който нещо се скофти, вие имате умения и знания, обаче ако психиката ви е лабилна и не издържите на напрежението, каквито и умения и знания да имате, в крайна сметка стоите на едно място, замръзнали сте и не знаете какво да ги правите тия знания и тия умения. Така че наблягайте на психологическата нагласа, стабилност, психологическите умения, как да комуникирате с хора, които са изпаднали в някакъв вид ступор, защото са се притеснили и психиката ми не е издържала. И така че не пренебрегвайте нито едно от тези трите. Станаха 99%. Последният 1% е късмет. Колкото и глупово да звучи, късмет е част от Зара, както казва жена ми. Зара винаги има нещо за тебе, а късмета може да те прецака всеки един момент. Може да имаш късмет, може и да нямаш. Запомнете, че ако нещо може да се прецака, то ще се прецака. Мърфи ви чака да се наведете и без вазелин, както се казва, да се възползва от вас. Така че тези 99% знания, умения и психика са супер, но този 1% късмет или шанс, както искате го наречете, е от изключително значение и може да бъдете прецакани. Харесайте, споделете го, ако искате с приятели. Ако искате се unscribe-навите от мене, ако ви досаждам, идете да помагам на хората, както аз и знам. Достатъчно дълго време се занимавам с тия неща и реших, че така и така сме в дигитален свят, давайте да го използваме това дигиталното и да споделяме знания и умения. Ако имате въпроси, пишете. Ако нещо ви интересува като тема и не я засегна, ще изговорим, ще дам съвети, лични примери или неща, които се случват в живота. Така че, благодаря, че ме слушахте. Надявам се да ви хареса това, което започвам. В крайна сметка, задръсените в София са дълги и тежки, що да не се възползваме от това време. Чао и да имате един страхотен ден!